Всички ние си мислихме за най-обикновени студенти в БСУ. Ходихме на лекции, после на изпити, които понякога полагахме успешно, понякога не. Животът ни се промени, когато в 4-ти курс получихме шанса да участваме в управленска игра, начело на виртуална фирма за производство и продажба на фъстъчно масло. И така, въоръжени с много хъс и амбиция, солидно подплатени с виртуален начален капитал, ние скочихме в играта с главата надолу. Как искахме да извикаме вени ви девици. Уви, грешките ни се оказаха повече от правилните решения, но и негативният опит е опит, нали? Какво се случи ли? Трудно е да се побере в няколко думи. Затова е по-добре да започнем от начало. Името на компанията Peanut Butter Jelly Time, както и името на продукта The Big Peanut, дойде след множество предложения от членовете на екипа, кратко обсъждане и единодушно гласуване. До тук беше лесната част. Предстоеше ни да формулираме основната си цел, да анализираме пазара, да умислим производството и инвестициите, да прогнозираме продажбите и редица други жизненно важни за просперитета на фирмата решения. Нашите главни цели бяха организиране и осъществяване на силни рекламни кампании и промоции с цел популяризиране на продуктите, съответно постепенно покачване на качеството на продуктите, удовлетворяване вкусовете и потребностите на нашите клиенти и не на последно място завоюване на по-голям пазарен дял. След определяне на стратегията, съобразно поставените цели, екипът пристъпи към действие и към конкретни управленски решения, а именно патентоване на търговската марка The Big Peanut, която ще предлагаме на пазара на територия А собствена и територия Б съседна в 3 различни продукта, разделени според особеностите им: продукт стандарт, продукт натурален и продукт основен. Този отчет има за цел да проследи всички стъпки при вземане на управленските решения от страна на мениджърите през отделните периоди. Следователно, да покаже получените резултати, постигнати на база тези решения и накрая да се анализира ситуацията и допуснатите грешки. Без какъвто и да било предишен управленски опит, начело на голяма производствена компания, но изключително ентусиазиран и вдъхновен, нашият екип бе готов да положи основите на една успешна и печеливша компания. И така, началото бе поставено с производството на 73 500 броя от продукт стандарт на продажна цена от $16 и 23 440 броя от продукт натурал, продаван на $18. Екипът ни реши да заложи на добрата реклама на продукта и инвестира $65 000 в нея за стимулиране на продажбите. Вложихме други $32 500 в промоции. За съжаление, първоначалните ни планове за добро представяне при навлизането на пазара на фъстъчено масло се оказаха напълно противоположни на това, което се случи през първото тримесечие на пазара. Реализирахме загуба от $52 691, дължаща се в голяма степен на високите административни и транспортни разходи, възлизащи общо на $212 999. Това, което не можеше да предвиди нашият екип, бяха високите брокерски комисионни от $101 040, породени от ожесточената конкуренция. Загубата през първия период и силната конкуренция не разколебаха екипа и бяхме изцяло решени да обърнем ситуацията в наша полза през второто тримесечие.
За съжаление, през първия период пострадахме от тежката конкуренция и високия процент на брокерската комисионна, което доведе така до неминуема загуба от $62 000, което не бе добре за нас. Съответно, през второто тримесечие успяхме да се съвземем от краха през първото и намалихме производството на половина, респективно производствените разходи. Също така разходите за амортизация, административните и складовете намаляха заедно с производствените. Но въпреки това войната при нас бе ценова и трябваше да намаляме цените поради конкурентните такива и се концентрирахме конкретно върху стандартния и натуралния продукт. Не пускахме основен и с екип разработихме също софтуер, който в общи линии ни помогна доста, въпреки че използвахме погрешни хипотези очевидно. Но въпреки това успяхме да реализираме печалба от $61 000 за този период, за това тримесечие, но като грешки така бих отбелязал, че прекомерната реклама и разходи за дистрибуция доста свалиха, т.е. не свалиха, а увеличиха разходите като цяло и не заделяхме въобще средства за повишаване качеството на продукта и това ни изигра така лоша шега в края на играта, в крайна сметка. Трети период започва при добри пазарни условия и положителен резултат от миналия в размер на $62 000, в който цялата продукция, пласирана и на двата пазара, бива реализирана и не остават никакви налични запаси по складовете. Поради благоприятните условия, борда на директорите взе решение да използва пълните мощности на компанията в производството на стандартния ни продукт, с надеждата цялата стока да бъде реализирана на пазара или да останат някакви минимални запаси за следващия период. Но уви интереса към продукта ни се понижи поради ушените битки между нас и конкуренцията ни, които успяха да завземат част от нашия пазарен дял, в резултат на което складовете ни се пренаситиха с застояла стока и ние претърпяхме загуба в размер на $117 000. Основна грешка на екипа е, че пропусна да направи по-прецизна прогноза на пазара. За да установи нуждите и интереса на потребителите в Флорида към нашите продукти, както и пропуснахме доста голяма част от своите клиенти поради пренасочването на всички мощности на компанията към точно един продукт, което доведе до намаляне на производствените количества на продукта Натурал. Съответно претърпяхме намаляне на пазарния си дял и в двете зони, на които търгувахме с продуктите Натурал и основен. В следствие на лошите управленчески решения, взети от борда на директорите, следващия период ще се окаже доста по-труден поради големите количества на склад и намалянето на потребителски интерес в нашите продукти поради заниженото им качество. Въпреки, че те са на сравнително ниски цени от $15.50 за всеки кашон. През четвъртото тримесечие главната новина, свързана с пазара, е откриването на наднормено количество алфа-токсин в изтъчените продукти, в резултат на което потребителите станаха по-предпазливи, продажбите започнаха да намаляват, в клиентите се появи страх за здравето им. Това оказа влияние основно върху продажбите в нашата територия. Те спаднаха значително. В предишните два периода продадените количества от продукт стандарт варираха около 70 000 бройки, а в текущия се смъкнаха на 46 088 броя.
броя. Също така, в този момент ние бяхме решили да внедрим новия си продукт основен. От пробно произведените 40 000 бройки успяхме да продадем едва 20 849 броя. В територия Б продажбите също бяха пострадали. От стандарт ни бяха останали около 19 151 броя. При положение, че в предишните периоди успявахме да продадем всичко произведено. За разлика от стандарт, от втория ни продукт останахме на склад с символичните 8177 броя. През призмата на времето установихме, че се развиваме доста добре в територия Б, но на цената на ниски цени и големи разходи. В четвърти период, разбира се, имаше и други проблеми, освен наличието на завишени алфа-токсини в фастъците. Това беше вероятно последният ни шанс да започнем да влагаме в качеството на продуктите си. Ние бяхме заложили символичната сума от $3000 във всяка територия. Към този момент нашия качествен показател беше едва 2. Следващото перо, което се оказа съществено, е слабата реклама. В предишните периоди влагахме изключително много там. В четвърти период разходите ни за реклама бяха общо 10 000 и 11 000 за промоции в двете територии. В предишните периоди тези суми бяха в пъти повече. До този период не бяхме проучили стратегиите на конкурентните компании. Огромна грешка. Едни от най-важните проучвания, от които се нуждаехме, бяха цените на продуктите им, дяловете от пазара и качествения показател. Вследствие на всички тези грешки, необложената ни печалба беше минус $179 235, тройно на загубите ни от предишните периоди. Пети период започва доста тежко за целият щат поради масовите стачки в железниците, което затруднява сериозно транспорта и пласмента на стоките ни в двата сектора на щата, което неминуемо завишава непроизводствените ни разходи. Поради голямата наличност в складовете ни от миналото 3-месечие и високите цени за транспорт на стоката ни в съседният сектор, бордът решава частично да занижи количеството за произвеждане и на трите ни продукта, за да избегне големи разходи за пласиране на стоката и се концентрира на нашия пазар с високо производство на стандартния ни продукт. Доста голяма част от продукцията на нашия пазар е реализирана, но въпреки това остава доста голям запас от близо 31 000 кашона продукт, а пласираните стоки на външният пазар, на които търгуваме, е изцяло продадене и няма складова наличности. Изводът от това е, че имаме доста пропуснати клиенти, което от своя страна в комбинация с ниски цени $15,70 на нашият пазар и $17 на другия за стандартният ти продукт се оказва, че приходите ни са недостатъчни да покрият всички разходи и компанията излиза с загуба от близо $90 000 за 3 месече. След 4 периода падение, загубите на компанията бяха достигнали до $422 172. Стачките предстояха да преминат, но тъй като се бяха отразили драстично на продажбите и печалбата ни в съседния сектор, а транспортните разходи бяха рискови, решихме да напуснем пазара там, като спрем и трите продукта и да акцентираме на нашата територия. Компанията заложи на принципа риск печели, риск губи. Или щяхме да излезем на солидна печалба, или щяхме да увеличим загубите драстично. Инвестирахме в максимална продукция при продуктите стандарт и основен по 99 999 броя продукт и само 50 000 за продукт натурал. При цени 15,49, 16,99 и 14,50 за продукт стандарт, натурал и основен съответно за нашия сектор. И загубихме. Въпреки високите разходи за реклама, възлагащи се на $50 000, въпреки разходите за стимулиране на продажбите от $35 000, отново не успяхме да бием конкуренцията. От стандартния продукт приведохме на склад 27 277, а от основния си бяха реализирали продажби от едва 28 497 кашона. Това суми още повече компанията. Peanut Butter Jelly Time се намираше в състояние на тежко бреме. Към следващ период на 3 месече се очертаваха още по-големи загуби, предвид ниското качество на продуктите ни и новите условия на пазара,
приток на китайски фастъци, където цените на суровините очаквано паднаха до минимални стойности. Единичната заводска себестойност беше 11,40, 11,80 и 12,5 за основен, стандартен и натурален продукт. Компанията затъваше, бордът на директорите беше принуден незабавно да намери начин да излезе от тази ситуация. Предстоеше да бъде отстранен член от екипа, а загубите бяха достигнали крупната сума от $642 736. Какво ни накара да си мислим, че преобръщайки пазара с дъмпинговите си цени, ще покрием натрупаните загуби до момента и дори може да излезем на печалба? Ситуацията е следната. Компанията е отчела големи загуби в края на предното тримесечие – $642 000. В същото време на пазара е внесена огромна партида евтини китайски фастъци, което неминуемо довежда до понижаване на всички продажни цени. Единичната цена за себестойност на продуктите към настоящия момент е както следва: за продукт стандарт $12, за продукт натурал 12,3 и за продукт основен 11,70. В същото време, в резултат на свръхпроизводството през последното тримесечие, нашата компания разполага с сериозни количества на склад от всички продукти. 27 000 от стандарт, 35 000 натурал и 73 основен. Тъй като краят на годината наближава, бордът на директорите единодушно реши да продаде всички наличности, без да произвеждаме нищо, за да избегнем голяма част от производствените разходи. Най-голямата грешка, с която отрязахме пътя към печалбата както на нашата, така и на останалите компании, бяха нереално ниските цени, които определихме, респективно $12, 12,5 и 12,2 за брой. После инвестирахме сумата от $50 000 за промоции, считайки, че промотирайки най-ниските цени на пазара, ще постигнем успех. Очевидно беше, че без промяна в качеството това е много слабо вероятно да се случи, но разчитайки на непредвидимостта на пазара, предприехме тази стъпка. Естествено, въпреки липсата на производство, платихме брокерски комисионни в размер на $66 000, складови разходи $13 000, административни разходи $200 000 и амортизация $25 000. Какво постигнахме? Продажби на всички наличности от продукт стандарт, но с нулева печалба. 33 000 бройки от продукт натурал и 47 000 бройки от продукт основен с обща брутна печалба в размер малко над 30 000 лева. Освен, че в края на периода разполагахме с доста сериозно количество непродадени складови запаси, нашата компания достигна рекордна за играта загуба в размер на минус $967 000. Резултатите от играта като цяло на нашата компания Peanut Butter Jelly Time са далеч от задоволителни. Със сигурност разработихме софтуер, който даваше резултат, но за съжаление хипотезите ни бяха твърде погрешни и доведаха до негативни последствия през цялата игра. В хода на работата бяхме поставени в близки до реалните условия на пазарна икономика. Силна конкуренция, непредвидим пазар, стачки и редица други стресови ситуации. Кои са нашите кардинални грешки? Кое е главното, което към днешна дата ни дава основание да стигнем до извода: ако искате да успеете, не правете като нас? На първо място, агресивната ни рекламна политика през първите тримесечия е била напълно необоснована. Опитвахме се да даваме толкова много пари за реклама на продукт с възможно най-ниското качество и очаквахме потребителите да повярват в нашия продукт менте. Вместо да продължим умерената си стратегия, довела ни до печалби през втория период, ние предприехме производство в големи размери през следващите периоди, отново с минимални инвестиции в качеството. Инвестициите ни в качеството, проучванията за ситуацията на пазара и за иновациите на продукта са повече от скромни. И това важи за период от няколко поредни тримесечия. Осъзнавайки, че стратегията ни е неправилна и че води до все по-големи загуби, така и не предприехме по-сериозни проучвания на конкурентите ни. Най-важно за нас беше да разберем какви са техните цени и какъв пазарен дял от пазара притежават. И накрая, стъпката, която отряза пътя към печалба на всички компании, работещи на територията на щата, включително и на нашата. Изключително ниските дъмпингови цени на всички продукти, предлагани на пазара.
Загубихме всички и компании, и клиенти. Ценовата война доведе само до огромни загуби, а потребителите на продукта пропуснаха възможността да получат качествена стока на изгодна цена. Ако в бъдещите дейност като специалисти успеем да приложим поуките, които извлякохме от играта, считам, че ще бъдем добри професионалисти, както аз, така и колегите.